Намирам се пред останките на стражевата кула. Те с хора, как се е превземали, едва се качих до тук. Явно са били по-корави. Ще направим малка, скромна разходка, с което ще запозная гражданите на Третия Рим с моите хора, римляните. Оставам с усещането, че тази кула, освен от специалисти, е била възстановена и от дечица от детските градини. Такива, каквито участват в момента и в състезанията. Зад мен на стадиона пристигналите бойци от втора кохорта водят някакви битки. Аз обаче съм народен трибун и ще сляза долу в подножието да разговарям с плебеите. А иначе за вас, слава на Рим!